Ай, давай бе, брат, ще Здравейте, слушам. YouTube, аз съм Хена Гейминг, с мен е... Как беше, бе? Прикликвай в ушина. Перфектния старт, а? Почва на ново. Няма да започвам много. Мързи ма. Аз ще ти го дизлайкна. Защо? Чучата на ебо след малко. Защо? Защото ни си стартирал клипът. Защо? Много ще режа от това. Много ще режа от това. Смисъл... Майко найбаха, ама тука мати умрях, мати. Знаеш колко бомби се да има трима джунглър, навсякъде обикалят. Мен това е При джангуара ли си? Сериозно ли са с при джангуара? джунглъра са, брат, обикалят, видяли? Видяли как Омага. умрях? Та джангуара ли имат? Да, аз тук ще умрях. От единия. Има 3 джангуара. Да, айде конект, майко, аз пачал репортвам го, ясно? Controlling браво. the game and leave the game AFK. Аз съм AFK. Да, ти стартираш клипа нашия, а аз ще снимам. Те е бо умреля, так путка те е бо. Ехей, не бе. Ама аз в момента снимам, нали знаеш. Пача ти педал ли си? Аз съм пасивен, но обикновен човек съм сега. От... Какво направи, аз и ловец съм, ебат съм на закона. Родо ебал съм. Да. И за кой снимаш клип бе умрял? А? Повече теб клип няма правя. Не казвам ти го, все сърце няма правя вече клип с теб. Значи... Да. С някакъв ретард на тай снимам, почвам. Почвам. Лол. Кажа да снимам, не аз. Аз те карам да снимаш. То ти! Аз ще снимам, надъхах се. Почваме. Чакай, той нещо стана, той крашна, тъй бога бе се. Умрял като ти с умрял. Само накрая ще е се. Много ли си Знам нервиш? родителите как издържат такъв идиот как те. Много ли си нервен? Колко си нервен? С 1 до 20? 120. Без себе. Както нещо за репорта, съгласен ли си? Кой човек? Откъде знам, стейте ма намерите сега точно така на топ. Аре ще го репортим, ти мълчи там като путка. Мълчи като путка накрая, да. За какво съм ти плащал? Кой си? Тук е зъга. Някаква Аз корумпация. плащам. Вие си корумпирани. Предлагам Радо да работи на магистралата. Там ще ми изкара пари за донейт. Ой, питаш. Ще бъда на някаката магистралка, която си виждал. Втората ти дума беше, мама отивам да бачкам на магистралата. Това не е една дума. Не, казах си втората дума. Каза втората ти дума. Съм казал втората ти дума. Каза, че е било дума. Съм казал втората ти дума, пите, Пачо, Каза, Пачо. че това е било дума. Пачо, кажи истината. Първата ми дума била... Отивам да работя на магистралата. Айде не подявате. Айди умрявам, тука умрявам. То ти слабак. Какво очаквам от теб? Аз теб се уча, Виж брат. се 0-4, виж се, застрани са. Първията на Личбейн, в който научил да играеш. Ти? Първията на взема чаша. Не се взема чаша, Чаша се бе. взема, той ще си Не се взема чаша, бе, мубар. Чаша се взема, бе, идиот. На Twisted Fate се взема той. Twisted Face се взема чаша. На Twisted Fate се взема първи айтъм Личбейн. Той Twisted Fate ли ти, бе? Подкома и на Ziggs и на Фи се взема Личбейн. Не, на Ziggs не се взема, на Ziggs се взема чаша. Вземаш чаша с доматен сок. То доматен сок, майка ти стара, бе. Ехей, кроката правят на мудъл. Умри. Гангбанк. Зикс. Къде гангпанк, бе? Гангбанк. Нямаме гангпанк. Не гангпанк, гангбанк. Те го най-баха. Това имах преди тях. Знам. Да. Да. Аз не съм изратен. Не си. Внимай, че те Просто ръщат. някакъв Homo sapiens. Репорт.
Чакай, Там някакви... ни хората какви сме, бе? Смисъл на стъпалото на еволюцията. Чакай, той ще ма победи. Ти си маймуна. И си хомо сапиенс. Защото нямаше ми. Какво? Защо? Нямаше ми. Имам си име. Брат на Пачо. Да. Е хубаво име. Казвам са брат, като не вчера брат ти. Значи аз съм пит, аз вместо пит съм на Пачо. Той ще ме приби. Се отказа. Да го е умреля, пък го е бъл. Как ще те са порта да умре сега? Да ти изърда. И умря. Айди, връщайте се обратно. Ка някой... Аз не умрях. Аз съм жив. Аз не ги оживявам. Мълчи е пух. Ти какво си бе, хамскър? Аз съм животно, нека те в хомо сапиенс. Мачете, аз съм уличника с уличната му. Тъй да ги бе, Масове. Сега и ти умре. Няма да ти помогна, ти си ми Миньони. Ти си ми приятел, аз ще помогна, той не. О, обичам са миньончи. I love your mother. Сорака е голям кюстюлър. Погледни са себе си, същия. Ама... Гледай как се влачи Там на баба от Сорака. Сорака има баба. Може би. Ама бе. И е зелен Трябва еднорог. да пълим някъде във футките. Сорака има ли баба? Еми, нормално е да има баба Сорака. Няма една Сорака, баба. Ще има... Кефът майната ми на тея. Майни тролват. 20 минута са рендър, факт. И се годишния стън са почват. О, про плейс. Да, брат, си най-големия букук създава някога. Знаеш ли това? Ти мълчи, че днеска само скил стилуваш. Еба, човек, тука бях, умрях, колата ма бие, ти ма бие, ти си тука и го убиваш. Още си чистеч мълчи. Ти си третард, букук, травестит, умрял. Вакук. Да. Поне съм по-хубав от теб. Аре, аз умрах. Може да им живайци и лека нощ. И Сорака ма Аз спаси спаси. с хапяния задом Сорака бях. ма спаси. Аз се спаси. Сорака ма спаси. Добре, аз съм махам вече от теб. Да, На Сорака баба и те спаси. Сорака ма спаси. аз баба и пускам та да спаси. поне. Сураката спаси. Ай, кой баха ма тука. И ти не ма спаси. Ще ги репортвам и Twitch. Грешка. Twitch. Не. И репорта ми Twitch, окей? Аз съм съгласен. Не. Няма, не, вече каза, каза го. Не. Ай, ти умря. Не. Да ни раждаш. Да не райджваш. О, то ми спаси живота. Да не райджваш. Аз ти съм аз Зикс чу. Да не райджваш. Да не речаш. Да ни раждаш ли казах бе? Да. Да не райджваш. Ама аз сега реконектвам пак. И аз съм умрял от бубафа. Кацо умира бе, балък. Тая игра ма мрази. Добро утро. Добро утро. Луната пече. Пише, да, луната пише. Аз взема една 0.8 той измисля една дума. Луната пече. Дайте му хонор. Show must go on. What? Да и пия малко, искате ли? А? Show must go. Чакай ти, аз не знам текста. Не съм умрял, бе. What the fuck? Тука ме реконектна. What? Чакай, играта ме реконектна и тука. Какво? Ти си ретард, брат. Не с гайче. Имам и ред бъв. Oh, no. Ви само сте ме логали през себе живот. Everybody know Що ти what имаш? we are living for. That was zero. Another man you try. А, тук не го знам вече.
Да. Да. Бачо, Anybody knows? Бачо, пееш добре. Let's go. Ко? Пееш добре. Много ясно. Това Майкъл Джексън, не го ли познаеш? Аз Майкъл. Майкъл Ей, Джексън. Джаксън Майкъл. Ей, майка ли? Няма. Чакай го гостилните. Бил си, бе. Да, ще стилите на баба ти гъза. Каквото е. Какво Ей, Майкъл, следващата игра да ми Блицкранк аз мастер. Блицкранк и... О, дисавей. Те паче, че Блицкранк и мастера ги. О, усещам се как тя фалшива, брат. Не, ти пееш много добре. Отлично. Продължавай. Продължавай. Отлично. Шш, Продължай, брат. Идеше ма надъха, ще отива. Мълчи, Това ще мълчи. изложа пред цяла България. Кико, ти мълчи, че пееш, аз не записвам спокойно. А, не. Играта ми кажеш на 4 пъти, то само спря. То ти си ретард, просто си И ми обар. килна я тана. Аре, пей. Ей. The show Пейко, must go on. Не мога пея, аз не съм създаден за това. Дай ти пей. създаден за друго. Да свиря. За път 64. Автомагистрала Тракия. Автомагазин. Дай за Ще го псина. кажеш също, нали? Това ли съм сексафилен, той ми завиждат си. Айде блин. Малко фюра е този брат. Аз кил стил. В едно изречение. Ти не Да. се пишеш къса. Не. Такос. Не. Чакай. Какво? Да. In the show Чака. must go. Ретард, бум! И ба, човек. А, 5 човека скучихме, на 10 човека аз нито един кил ги фана. Да. аз можах да хвана един. Куците. То нашия педал от Twitch е баси кюстила. Еми, хонорва ми Twitch и му дава ми free skin. И му даваме репорт. Не. Не, ай. Слушайте бе, бе, расо. Няма такива екстри, бе. Аре, не умрахме. Аре, убити бе. Добре. Да би мине. Би, бе, Интересно аре, как няма. ма- Команда умре. Команда умре. Дайте ми хонор. Дайте ми хонор. Няма Аз ще те телефон, репортвам. ай, кой мисли. Аз те репортвам. О, Майната е бе. Репорта